Представяме ви играта Трилиза. Здравейте! Аз съм Ана и ще ви покажа как се играе Трилиза. Ще ви трябват 9 обръча, 6 предмета в две различни цвята, например синьо и червено. Играчите се разделят на два отбора в две линии. На 5 метра от играчите има 9 обръча, поставени на земята, и 6 предмета в два различни цвята, по един за всеки отбор. Веднага след като играта започне, първият играч на всеки отбор тича бързо, за да грабне предмет и да го постави в обръч. След това тича обратно към отбора си, пляска ръката на втория играч, който трябва да постави втория предмет в друг обръч. Играта продължава по този начин, докато един от отборите не създаде трилиза, т.е. 3 предмета от един и същ цвят подредени във всяка посока. В случай, че никой отбор не е създал трилиза в първите 3 рунда, следващите играчи пренареждат скалите в обръчите, докато един от отборите не спечели. Отборът, който създаде 10 трилиза с първи, е победител. Играйте колкото кръга поискате. Насладете се на играта.